в Италия гадно тирамису няма. Много е добре. Просто се ме зове. Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моите канал. Казвам се Любомира за тези 20, които не ме познават. И днес вземам заедно с мен и мама в риба. Освен дългото ми бръщо левене в целия клип и хапванката, пиванката, което ще видите, мисля да го събера и с доста полезна информация. Затова останете до края на видеото, харесайте го, абонирайте се и нека започнем с полезната информация. От двете летища може да си хванете автобус, който е на цена от 6 евро, ако си купувате билетите онлайн. Тук ще оставя сайта, както и долу в описанието, 6 евро е цената и ви спира на централната гара в Рим. Следващото нещо, което искам да ви кажа е, че може да си извадите карта за метрото или карта за автобуса. Тя се вади, мисля, че от доста гари, но ние си извадихме в тази гара, която е централна термини. Тук виждате в момента на екрана, това са цените. Може да си извадите карта за 24 часа, 72 часа, 48 часа. Цените ги виждате, в зависимост от това къде, какво ще използвате и как ще се справяте. Ние си извадихме в момента за 24 часа. От гарата си хванахме автобус номер 64 и дойдохме директно в Ватикана. В момента се намирам в Ватикана, при папата, да. Но, за съжаление, нещо, което искам да ви споделя е, че няма да мога да ви взема заедно с нас в Ватиканския музей и в базиликата на Свети Петър. Защо? Защото съм руса и не съм купила билети, тъй като бяха изкупени, както за тук, така и за Колозеума. Да, и си купих 2-3 неща от Кико Милано, които ще ви покажа по-късно, но това не е важно. Сега, заедно с мен и мам, идвате с нас да се разходим из Ватикана. После чувам да се разхождаме, да хапваме. Знаете, аз съм най-големият фен на тирамисуто, ако не знаете, вече разбрахте. Айде заедно в Рим! Ето и така изглежда всъщност Ватикана, огромно, красиво и величествено. За жалост не виждаме всички обекти, които мога да ви покажа, но пак може да придобиете представа лека по лека кое как изглежда. До някаква степен се радвам, че нямаме в момента билети. Опашката за базиликата започва от тук. Следете. Така, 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 така. Продължаваме. Така, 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 така. И стига чак догоре. Ето, ремонтна дейност в Рим. Пресичаме и се подобаваме на следващото красиво място. Както виждате, зад мен е замъка, който ще посетим след малко, защото промяна в плана, отиваме сега да обядваме. Часът е 2:15, намерих едно готино заведение, отново ще ви го изобраза на екрана. Отиваме да търсим паста в Италия. Ето тук може да видите река Тибър, която минава през мостовете. Напреди минахме от ето там, за да стигнем до Ватикана. Обхващаме това прекрасно мостче, за да се озовем на локацията, която си избрахме за храна. И това е нашия избор за обяд. Ето го заведението. Вижте, че в Google има 4,5 звезди. Хайде да го пробваме. Това е менюто. Поръчахме си карбонара и кацио е пепер. Не знам как се чете. И ще изпробваме паста. Заведението е доста бизи. Виждате и отвън има място. Донесва ни да опитаме тези неща. Нямам представа. Сега ще опитаме и ще разберем какво е. Много добре. Току-що ми донесоха кацацио е пепер. Не мога да го кажа правилно, съжалявам. Приключихме с обяда и се върнахме тук на замъка, за да може да се наредим на опашката, тъй като нямаме билети. Входа е 12 евро. Мислим да се качим и да ви разходя с нас. Относно обяда, ако не съм ви казала, нека ви кажа, не беше зле. 12 евро струваше пастата на човек. И опитах тази традиционната ми, която е с много черен пепер, пепето, която е. Заведението беше долу-горе добре, очаквах доста повече обаче от него. И както видяхте сами, тирамисо все още не съм яла, но и това ще се случи след като се разходим тук.
И ако трябва да оценя заведението, му давам 6 от 10. Персонал, обслужването беше под всякаква критика, храната чапа. Радвам се, че мога да ви направя част от това приключение в този замък, защото определено много ми хареса. Още преди самия ход виждате тези килии, които са били за затворниците, а това е входа за нагоре. Отгоре най-вече може да видите 360 градусовата гледка към града, която е просто уникална и спираща дъха. След изкачването на хилядите стълби, тунели, се озоваваме под лузята. Много е добре, кафенцето тук с гледчеса, както видяхте вече. Изключително красиво. И сега обикаля. Това също е част от гледката, този път към реката, а не към другите сгради, които видяхте напреди. Вътре има няколко църкви, има няколко галерии, а това е макет на замъкът, как е изглеждал преди. Бил е много голям и доста защитаван от римляните и голяма историческа забележителност в момента. Излязохме от замъка и отиваме да пробваме най-хубавото тирамисо в Рим. Нямам търпение. Със сигурност най-вълнуващото нещо цялото приключение. Заведение се казва Two Sizes и ще видим как ще бъде. Всичко ще проверим заедно. От цената до вкуса, всичко. За замъка със сигурност много се заслужава. 12 евро с изключително хубава цена за това, което може да видите. Ние стояхме един час. Ни хареса и на двете с мама. 10 от 10 преживявания. Хората, които не отиват да видят замъка, за мен доста губят и определено е underrated, така че ако идвате в Рим, отидете. И най-накрая пристигнахме. Ето това е място, Two Sizes се казва и е гласувано за най-хубавото тирамисо в града. Тръгнала съм от Велико Търново специално да разбера дали тази табела е вярна и дали това е най-хубавото тирамисо в града и като цяло. Имаме с ягода, peanut butter, карамел, пистачо е оригинално, но ние се взехме оригинално. Момента на истината. Опитваме заедно първата хапка. Много е добре. Препоръчвам със сигурност. Много е вкусно. Bless you. Thank you. Учтиви сме дори и докато хапваме тирамисо. След като опитахме тирамисото, е време да се насочим към квартал Трастевере, не знам как се произнася. Там има много заведения, ще се разходим. Като вече ви казах, си взехме карта за 24 часа, така че чакаме автобус номер 8, който ще пътуваме 3 спирки от площад Венеция към квартала. Тирамисото се заслужаваше, но и другите дни ще опитаме още, не се притеснявайте. Че сме официално в Трастевере квартала и спряхме до едно местенце, мама пи кафе, аз си заради телефона. И тръгваме да се разхождаме из квартала, като нашата крайна точка в момента е базиликата Света Мария. Мисля, че така се казваше, но по пътя видях това. Просто се ме зове. И отсреща, освен тирамисо, аз съм ви казвала в едно видео, мисля, че ако не съм. Значи, аз съм две неща. Наргиле и тирамисо. Това е просто живота ми. Вляво и вдясно. Вървейки след тирамисото и наргилето се озоваваме до вегански магазин. Погледнете, мирише на пармезан. Вижте само колко сирена. 9 евро. 30 евро за етая. Не бе килото. Е, килото, извинете. Вижте за какво става на въпрос. Бутовите. Положението в квартал Трастевере е заведение до заведение, до заведение, до заведение. Да, тук е като за българи, значи. Един бърз съвет ще ви дам сега. Зад мен виждате огромната опашка от хора. Значи вечер, ако някъде искате да сядате, харесайте се заведение и се запазете онлайн или звъннете, ако имате възможност. Това зад мен, сега ще ви покажа по-хубав кадър, е базиликата Санта Мария, квартал Трастевере. Влизаме сега да я разгледаме. Зад мен виждате хората, които според мен се насочват да влядат в някое заведение, защото този квартал е известен точно с това, че има много заведения. Така че ако идвате до Рим, посетете го, защото със сигурност ще намерите хубава храна и може би на по-сносни цени, отколкото на центъра. Това заведение, сега ще ви покажа поименно. Само искам. Тунарел. Искам да видите опашката за Тунарел. Значи, почва от тук, завива е там, ето това цялото нещо, до ето там. Е там е крайна опашка. Така че, запазайте се места. Малко да ви покажа из квартала.
голям вайб дава. Насякъде хората пиват, хапват. Абе, добре име на италианците и на всеки, който ги посещава. Ето тук виждаме втори път Тунарело заведението, отново доста хора и отново опашка. Но, както виждате, доста по-малко. Току-що вървяхме и цял ден си говорихме как. Говори нещо. Е, аз ли да говоря? Да, кажи как видяхме българите. Вървим си ни по улицата и ни хора спират до нас и чуем българска реч. И Люба са и Стефан. Българи! И сега ни вървяхме към хотела, но изведнъж решихме, променихме траекторията си и се върнахме към това заведение, което ви показах, че има опашка. И ние сме към опашката. Ние сме към опашката. 20 минути. И ще ни извикат. 20 минути. Да. Не влога. Искам да кажа, че днес се чувствам изключително добре, че влогвам през цялото време, всичко ви снимам, всичко ви показвам. Картата ми спамете 3 часа, вече съм снимала над 30 минути. Много съм доволна, надявам се влога утре да стане топ. И ви давам постоянно съвети, цени. Трябва да съм ви дала също. И тук, както винаги, ще ви покажа всичко, името на ресторанта и цените. Да съм ви много полезна. Изключително полезна. И аз участвам. С плащането. Да, с най-доброто. Чакаме да едем пица, ама сервитьора каза, разделете си паста, така че слушаме сервитьора и сега бон апетит. Ето, запаметете си ресторанта, топ! Обслужването беше изключително готино, много ми хареса човека, сервитьора, който най-накрая говореше английски. Получихме близалки накрая даже, пастата беше много по-вкусна, на нея определено давам 10 от 10, беше по-евтина, всичко беше много по-добре и определено 4,8 звезди в интернет от 5 се заслужават на 100%. Десерт не сме яли, защото ни стана прекалено тежко и сега най-накрая тръгваме към хотела, часа е 9, а хотела е на 1 час и 30 минути. Оставям ви и ето малко красоти от Рим. Добро утро от следващата сутрин. Преди малко събудихме, закусихме и ето тук е време да ви покажа какво се взех от Кико Милано. Два продукта. Цената на двата продукта беше 22,98. Те опаковки. Това го видях от TikTok. TikTok made me buy. Отново. За пореден път. Това е бронзант, копие на Шарлот Тилбърли. Ще ви покажа някъде тук на екрана. Ето го. И ето така изглежда като... Нато струваше 12,99, а другото е очна линия синя. Аз като цяло много обичам слагам очна линия, не знам дали ще се справя с тази, защото е писец, ето я. Това е жесток. Това е шопинга в момента от Италия, тези два продукта. Хотел е на майната си и беше много трудно с нощи да си намерим как да го открием. И в крайна сметка в 11:30 се настанихме във втория хотел, който сме си избрали. И днес и утре ще се разхождаме по центъра, а петък се прибираме в България. Ще има пица, ще има тирамису, времето е малко кофти, но това не ни притеснява. Тръгваме сега и директно ще се включа от центъра. Официално на центъра, зад мен виждате метростанцията, която се казва Пирамида. Така, в момента вляво е и пирамидата. Тази пирамида е висока 36 метра и дължината е 29 метра. Ето е пирамидата отново на Египет фараона, както се казва, но не сме в Египет. И все още нашата карта за 7 евро важеше, така че ако хотела ви е по-далече или се намирате на майната си като нас, със сигурност си вземете карта, заслужава си. И както виждате, ето там тези хора, това, което аз мисля, че се купуват тези маски и оттам преглеждате както е било едно време. Защото пише Circo Maximo Experience, което значи изживяване. Сега ще видим какво се случва и ако е интересно, ще се пуснем и ние. Ето ги билетите, 12 евро на човек. Някаква колона е нашарена. Някаква плоча е такова, оградена с цветя, сини цветчета. С маската на Зоро. За 12 евро ти дава слушалки и очила, може на английски, обясняват ти, говорят ти, добре за сега върви и отиваме към следващата точка, спира се на около, мисля, че 5 или 6 точки и оттам, съжалявам за вида ми, и оттам се вижда различните неща, които трябва да чуете. Мама не слуша, аз само и превеждам, което можем да видим. Масимо са се забавлявали много. Тази огромна празна площ, която виждате в момента и всичките останали остатъци всъщност от нея са използвани за обществените игри от предишни крале на Рим. Все едно сме в виртуална реалност. Вече отново с моите си очила, не е виртуалната реалност. Хареса ни, няма да го оценяваме, но препоръчвам също 12,
75 минути е цялото преживяване. Ние го взехме за около 45. Сега само направо се насочваме към Колозеума. И стана време да ви поговоря за най- може би известната забележителност, прим Колозеума. Капацитетът му е 50 000 зрители. Се е провеждали гладиаторски борби, както и за други зрелища, като имитации на морски битки, лов на животни и други предполагания. Редовният билет за Колозеума, който ви осигурява приоритетен достъп до Колозеума, римския форум и платинският хълм, струва 24 евро за всички посетители на 18 или повече. След сходка намерихме заведение, което седнахме. Сега ще го изпиша на екраните и изглежда уникално. Пицата е уникална и се поръчваме пица Треви, която ми е препоръча сервитьора, тъй като пестото, което приготвят е пистачио песто и приготвят тук на място. Също така тази пицария, освен всичко друго, това е първата пица от менюто им и определено се заслужава. Не съм я опитала още, но ще видите реакцията ми. Сега нека ви я покажа, защото само ви говоря за нея. Тирамия, домашно песто, моцарела и шунка. А заведението изглежда по този начин. Ето там приготвяте пицата. Сега беше уникална, определено 10 от 10, явно заведението е много добро, но това е време и за десерт. Калото е доста, но определено е много вкусно, явно в Италия гадно тирамису няма. Менюто за заведението всъщност го има и QR код, да може да го погледнете по-лесно от телефона си. Пиците са уникални, може да ги видите в момента, просто нещо великолепно. Тук е и локацията, заведението. И ето тук и позират. Кора играя. Просто българи в чужбина. Запоредим. Ето ги, виж. Мама ми показва снимката на тримата сервитьори от заведението. 5 минути по-късно все още говорим за сервитьорите от заведението. Наистина беше уникално и със сигурност трябва да го посетите. Но в момента отиваме, нищо че и преди малко едно тирамису, да намерим още едно тирамису. Тъй като аз се бях намерила отдавна няколко заведения специално само за тирамису и много добре оценени. Вчера видяхме вече едното, което беше Two Sizes и го опитахме, а днес ще видим Помпи тирамису. Това е другото ни пред заведението, казва се Помпи. Сега влизаме да се изберем. Пе класическо с ягода и тази кутийка е 5 евро. Ще ядем класическо. Така изглежда вътре. Вземате си напитките и тирамисуто или има джелато. И сядате вътре в близко. Ето тук ще опитваме сега това тирамису и cold brew, който е с ванилов сладолед, направено от ето тази машина там. Машина специална за cold brew. Доста по-кремообразно от вчерашното, но доста по-голямо като количество за 5 евро. Вчера беше за 3,50. На вчерашното 10 от 10, днес 9 от 10. Опитахме и cold brew-то и трябва да се разтопи ваниловия сладолед, защото иначе не е много сладко, както обикновено cold brew. Така че по-късно пак ще ви кажа. На кафенцето разхождаме се до някаква рандъм уличка в Италия в сряда вечерта. Вайба е страхотен, уличките са супер, както виждате в момента. Пълно е с туристи, хапванка, пиванка и точно това винаги имаме нужда. И сега се пускаме към Пантеона, или поне така смятам. Малко по-вляво от Треви се намират тези тесни улички и доста картички се продават, много магнити, по 3 евро, по 1 евро, страхотни са. Има със сигурност какво да си изберете. Тази красива гледка всъщност е римският Пантеон. Римският Пантеон е всъщност бивш древноримски храм в Рим, посветен на всички богове, а по-настоящем в момента си е католическа базилика, посветена на Богородица и мъчениците. Тъй като Пантеона е действаща църква и няма билети за вход, но винаги е пълно с много хора, опашките са огромни и поради тази причина ние не се наредихме като цяло да влезем. Нещо, което искам да ви споделя вече като съвет е, че на много места в Рим има чешмички, от които може да се пълните вода и е питейна. Има даже карта много пъти в града, за да видите къде се намират тези чешмички. И е точно както е Пантеона, ето ги и тя. Може да се сипва вода. Ето това е площад Венеция. Може да стигнете с автобус номер 19 или както нас, малко разходка, нищо не е далече едно от друго като цяло. И има доста автобусни спирки ето там, има и табло. Огромно е. Както виждате, вече е и 7.30, малко се смрачарява. Ето отзад виждате и Колозеума от тук. Доста готина гледка със сигурност.
Добро утро от ден 3 в Рим. Отиваме към фонтана де Треви. И да направим някоя друга снимка. Часа е 9:40 и е фраш хора. Учениците зад мен крещят, така че сега ви оставям и ще се включа направо там. Явно пеят италиански песни. И поехме по тази тясна уличка, за да намерим една от най-големите забележителности. Фонтана де Треви. Името му е Треви, защото свързва три улици. Центъра на фонтана е фигурата на Нептун, а от двете му страни по една женска фигура, алегории на изобилието и здравето. Са е 10 без 10 и вече е по този начин, така че като идвате си правете сметка да бъде доста по-рано. Искам да ви кажа нещо интересно за фонтана. Тук се събират над 1 милион евро на година и се даряват за италианците, които имат нужда от помощ и изцяло за държавата. Така изглежда по-близо, а тълпата изглежда по този начин. Даже в момента не е чак толкова зле. Направихме тиктоци, рилсове, снимки. Отново все още сме на фонтана обаче. Искам да ви покажа нещо, което доста хора смятат за интересно и затова ще ви го разкажа и за вас. Тези две чешмички са чешмичките на влюбените. Вярва се, че ако единият човек пие отляво, другия отдясно, ще имат вечна любов. Водата е питейна и се намира, като дойдете оттам, в дясно. Така че елате и го посетете, особено ако сте с някой гадже. Тук ще вземете завинаги. Отиваме да се разхождаме, скоро може би ще спрем да купим някъде магнити и да, ще ви държа в течение за деня. Имаме една опашка за едно огледало, ето там, за да снимаме тавана, който между другото наистина е много красив. Забележително е, че в тази катедрала може да се влезе безплатно, тъй като това не се случва много често в Рим, защото навсякъде трябва да се плаща. Така изглежда и катедралата отвън. Вие може да имате много таланти, но аз имам един и той е да се преобличам бързо, с дълга рокля, най-лесно човек се преоблича спокойно, нищо не съм показала на никого, но пък съм с нов аутфит, с качулка и съм готова за разходки, защото заваля. Днес стража е най-слънчево, а сега заваля. Никога до тези дни не беше валяло нито един път, но днес се валя. За Пантеона започва от ето тук, а дъжда е доста кофти, така че ние вместо да се редим на опашки, отиваме да се наредим на опашка за сладолет. Мастро Коно, тъй пише. Ето ни, влизаме. Ето го нашия сладолет. Вкусовете са супер много, но аз избирам малка фунийка за 3 евро, бисквитка и карамел, а мама ще яде с пистачо. Ето и локацията. 10 от 10 за този сладолет. Много вкусно. Google има 4,6 звезди. Виждам защо. Навън страшно много заваля, затова спряхме да хапнем. Познайте къде? Пицарията от вчера, която вече съм ви казала. Пицата в момента я виждате на екрана. Изглежда страхотно, но днес прочваме Бианка, която е с прошуто, моцарела и рукола. Няма търпение да хапнем и ще станахме в заведението и се насочваме към испанските стълби. Пред мен е испанския флаг, значи ми говори, че много наблизо. И към парка. Най-накрая напреди валеше страшно много. Ето магазин на Валентино по моя джоб. Отиваме на пазароваме. Реших да помолям един американец, не знам, да ни снима двете с мама на испанските стълби. Искам да ви покажа как ни снима. Ето ги снимките. Стъпалата ги няма на снимките, но спокойно. Ние стълби си имаме и във Велико Търново. Защо всъщност испанските стълби са толкова известни? Защото това е съвкупно с площадки, надписи, извивки, тераси, стълби и величествена църква най-отгоре. Надясно сме, не сме натам. Ма снимай! Не ма снимай! Абсолютен сир! Човека ми обясня, аз не ще да разбира. Малко по-надолу след Роберто Кавали е Пинко и мама решава да ви каже нещо. Кажи на хора. Може ви изваря същата поличка от 80-те години, моля ви са. От соца. Имаш ли вкъщи? Имам такава. Не дей каза, че влога хората ще иска да я видят после. Добре, ако не съм я изхвърляла. Не буди работата, гледай. Добре, не са колкото 60-те години. Нема снимай. Всичко е в кръга на шегата, така че ние се връзвайте. Просто коментарите бяха изключително забавни и се надявам и вас да разсмяха. След римското пето виню се намираме на площад Дел Пополо, ако се чита така. Площад Дел Пополо е всъщност площада на народа. Супер много паметници,
исторически музеи и различни църкви около него, защото това е бил площадка, където са били шествията и честванията на народа, затова е заобграден и от много паркове наоколо. И сега навлизаме в парк Боргезе, който е третия по големина в Италия, за да видим езерото и като цяло да се разходим да го разгледаме. Той е огромен, така че няма да видим всичко, но ще се постараем възможно най-много да извлечем. Парк, градина, фонтани, езера, сгради от различни стилове, музеи и други атракции ще откриете всъщност в парк Боргезе, където ви показвам в момента. Това красиво езеро може да снимете лодка, мисля, че беше 5 евро и да я управлявате за около час. Има толкова много красиви места, толкова място разходка и определено в едно по-хубаво време има какво да разгледате и да се отдъхнете от големия град и огромните сгради наоколо. Здравейте, след няколко часа по-късно след парка, намираме се пред поредното място за тирамису. Оценено е в Google 4,5 звезди от 5 и се казва Мистър 100 тирамису, което виждате в момента на екрана. Защо се казва така? Защото има 100 вида тирамису, да, точно така както чухте. Има едно огромно меню, което виждате в момента на екрана и можете да изберете какъв вкус искате. Малко бавничко става, така че ако някога решите да идвате, има опашка за take-away, което значи, че да си го вземете за вкъщи, имаш и долу-горе опашка и за да седнеш. И от тези три заведения, където бяхме тези дни, трябва все пак да разберем кое е било най-доброто. Добре, малко реших да ви кажа сега за полета повече информация, докато се разхождахме в парка, както видяхте, прекрасните кадри. И изпратиха съобщение и имейл, че отменят полета за утре до България от Wizz Air, при което бързата ни реакция и моята паника предизвикаха това, че си купихме билети за утре сутринта от 8 с Ryanair. И да, час и 40 минути по-късно обаче ми пратиха втори имейл от Wizz Air, че възстановяват полета, което беше изключително тъпо. Не знам каква беше причината. Аз принципно не съм харесвал Wizz Air, но още повече в момента заради това. Интересното е, че като реших да проверя за утре за полета от Wizz Air, след като ги отменихме, вижте какво ми пише, че са продадени. Та се чудя дали изобщо са отменили полета или това беше някаква схема, не знам. И определено не бих препоръчала нито на приятели, нито на познати, нито на семейство, нито на себе си. В момента поне очакваме две тирамисута, едното с киндер буено, а другото с пистачо, така че това трябва да закърпи положението. Полета е супер рано и утре сутрин няма да може да разглеждаме повече колко както ни се искаше, но няма значение. Според мен разгледахме доста неща за три дена. Сега очакваме на тирамисуто, ще ви снимам след малко. Киндер буено. Е много вкусно. Аз мисля, че не смея, че не е вкусно. Да. В Италия гадно тирамису няма. Ако трябва да оценя, определено това най-ми хареса. Заслужава се. Не знам каква е цената, между другото. Още не сме платили. Бих казал мистър, 100 тирамису, 2 sizes и пом. Фермерския пазар през деня. Ще ви изпиша на екраните. Така изглежда площада. Затова е толкова широк, защото през деня е пълно с такива домашни вкусни зеленчуци, кашкавали. Не видяхме базара. Се насочваме към същото заведение, което открихме и първата вечер за паста. Една паста матричано и една лазаня за вечеря. Отново в това заведение, което бяхме първата вечер. Вечерята, последната вечеря в Рим. И в това заведение, освен че е супер вкусно, сервитьорът е супер печен, казва се Ладин. Оставят винаги две близалчици, които са нашия десерт. Идваме до хотела, който се намира ето там. Хемптън Ин сме останали. Всичко е точно само, дето сме на майната си, но лятото. Тук този басейн, който виждате в момента на картинката. Отзад зад нас има ресторант. Добре живеят. Но сега слушаме малко жабките, качваме утре сутрин в 6, тъй като Wizz Air напредсакаха, си хващаме самолета. Да благодарим на Wizz Air. Да, и това е от нас от Италия. Ще се включа от София да сложа край отново. Лека нощ. Здравейте, днес е петък, прибрахме се все пак в България. От нашия хотел фанахме такси, което всъщност се случи, че е доста близо на 15-20 минути. Таксито ни взе 25 евро, което даже не беше много. Номера на таксито ще ви оставя тук. Името на човека е
Пауло. По WhatsApp, ако имате нужда от него, ако късно кацате, рано излетате или нещо такова, говореше чат-пат английски, със сигурност го препоръчвам с Вераце. Днес, след като кацахме в София, отидохме да хапнем до нас. Там видях, че е доста известно момиче, се е качило стори, правя, тя е потърпевша от Wizz Air и техните услуги. Да, схемата е ясна, както вече вчера ви го казахме, с Wizz Air просто са претъпкали полета с повече хора, след това пускат един така фейк имейл и SMS, че няма полет и отменен, такива като нас и такива като нея явно. Момиче се казва Йоана Димитрова. Не ни яд за парите, а ни яд, че загубихме половин ден в Рим. Препоръчваме и двете Рим с две ръце, много ни хареса, за сигурност се заслужава, голямо, огромно, историческо. Идваме към Търново, това беше от нас. Благодаря ви много, абонирайте се, харесайте. Ако имате въпроси, долу в коментарите или в Инстаграм. Много отново ще се видим другата неделя с още не знам какво видео, но всъщност знам. Мама трябва да яде Макдоналдс, защото вече сме 1000 човека. Така че абонирайте се, това ще няма да и се изпускане всъщност.